Минаваме към другата тема, изключително важна за нашите съграждани, която също доведе до доста сериозно обществено мнение и интерес, което е абсолютно закономерно. Това е състоянието на сумираната палата. И нашето предложение е тя да бъде възложена и предложена на инвеститор. Критериите вече са готови, с които потенциалните инвеститори ще могат да кандидатстват с своите идейни технически проекти, но за самата конкретика давам думата на главния архитект. В които освен тези, които са изискащи се по закона за обществените поръчки, т.е. доказване на технически способности, възможности и така нататък, сме предвидили едни изисквания от страна на, от наша страна, страна на общината, които касаят именно изготвянето на един работен устройствен план, който трябва да стане за сметка на потенциалния инвеститор. След съгласуването и приемането на работния устройствен план, същия инвеститор трябва да изготви един цялостен по част архитектурна идеен инвестиционен проект, като проведе по негова инициатива и по негова сметка обществено обсъждане на този проект, в който да участва както гражданството, така и колегите от Камерата на строителите, Камерата на архитектите, при Съюза на архитектите да се обсъдят, да се сумират мнения, виждания, след което тези предложения, които ще възникнат, да бъдат отразени в съответния технически или работен проект, който същия потенциален инвеститор ще разработи отново за негова сметка, като разбира се, това, което те ще отразят, би трябвало да отговаря на закона, да не поти, да не компрометира проекта по отношение на заданието, което ние вече сме изготвили. След това потенциалният инвеститор трябва да внесе цялостния проект за съгласуване в общината и да извади разрешение за строеж на името на общината. Искам да кажа, че изисква се също да се предложи от негова страна една подходяща организация и срокове за изпълнение на обекта, които ще бъдат така доста сериозно значение, поради факта, че, знаете, предстои изпълнението на реконструкцията на пешеходната зона, която е и двата обекта са в контакт. Искам да кажа, че не на последно място, по-скоро би трябвало да е на първо, но особено важно условие е процентът полезна търговска, офисна, складова и тоест за паркиране, която потенциалният инвеститор ще предложи на, и ще предостави на общината. Като собственик на имота и правото на строеж, което общината ще даде на този потенциален инвеститор. От наша страна искам да добавя, че на този етап, освен заданието и критериите, които са изготвени, сме направили задание за подробен устройствен план, който следва да се внесе за съгласуване в Националния институт за недвижимо културно наследство при Министерството на културата, тъй като се оказва, че през 2013 година, когато е прият интегрирания план за градско развитие и е прият подробния устройствен план, становището на Министерството на културата е официалната. От отношение на централната градска част. Ние сме в контактната зона, заедно с ансамбловата част имам предвид старите сгради, които са към съда. Така че ние процедурата продължаваме от наша страна. В тази връзка е подготвена докладна за допускане на подробен устройствен план, което е на подпис на господин Каменов. Т.е. двете процедури ще бъдат движени едновременно. Благодаря ви.